Ей, извинете за прекъсването, но трябваше, нали, да влезна в една игра. Тук са големи хакери, PvP, хит PvP, и са големи хакери, но ги убивам. Един го убих. Ай, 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 ай. Бягам, бягам, бягам. Ехе, тая поисънка е много силна. Ето, виждате ли как ги цепим? Ау, кой машина, бе? Ела тука, бе, хуби! Ехе! Той вече беше хакерче. Чакайте само маничко. А, дръпни го, е. То ми скочи! Ела, ей, пак ли та, пак ли тоя, е. Пак ли, пак това ще има... Е, то голем хакер са, е. Ах, хелп! О, измъкнах се. Ела тук, бе. Ела те дръпна, бе. Аре, бе, ще обегаш, бе, нупчо. Е, какъв е то хакер? Аз то го бия 5 часа. О, един го килнах. Айде! Ехе, то килаура, бе!
Е, какъв е този хакер, бе? Извинете, че постоянно си сменям чънковете, ама почва да ми лагва, затова ги сменям. Монетите са ми килове, да знаете само, 44 кила имам. Ето, сака ще го убия. Абе, какви са тия луди хакери, бе? Аре, умри, бе! Хо. Както виждате ги бия яко. Мога да са хакери, ама някои са лесни. О май гад! Какъв е тоя Блейз Род, бе? Оооо! Перфект! Ехе, някакъв пуска светкавици, бе.
то още жив, бе. Аре, бе, то къв е, бе. Е-е-е. King. Някой да ме спаси! Най-накрая! King. Е, какъв е то хакер, хубил е. Кой само ме бие? Е, това беше от мен. Дано ви харесало и довиждане.